Два сребърни и един бронзов медал спечелиха гимнастичките на Импала на Държавното първенство по естетическа групова гимнастика. Състезанието се проведе в Общинска спортна зала Стара Загора и бе за всички възрастови групи. Участие взеха 12 клуба от страната. При възраст 6-8 години шампион стана отборът на Тея Денс, второ място извоюваха Импала, а трети са Академик. При момичетата 8-10 години златото отново е за Тея Денс, след тях се наредиха Академик с сребро и Импала с бронз. Отборът на Импала, който представя България тази година на Европейското първенство в Бърно, Чехия, завърши на второ място при девойките. При жените победителки станаха Етър Елит.